Днес бързо, лесно, вкусно. Серията ни от празнични предложения продължава. Искате да приготвите агнешко, но да е различно, впечатляващо и възможно най-вкусно. Вижте идеята на Росен за крехко руло с плънка. Козунаците не са вашата страст, но искате на трапезата си великденски дух. Стефи има решение. Козуначен кейк с тофи карамел. Започваме, останете с нас. Здравейте, скъпи приятели! Остават броени дни до Великден и затова няма как да не сготвя и тази година агнешко. Миналата година ви показах как да сготвите 3-4 неща с една предна четвърт агнешка. Сега идеята ми е малко по-различна. Ще направя тези дни две агнешки рецепти, които са с директни разфасовки. Днешната идея е да направя роле от ето тези агнешки гърди. Обезкостено месо, сравнително мазно, подходящо за роле. Ще видите как ще го направя. Много е лесно. Взел съм гърди, които ще оформя на един правоъгълник. Тези краища, които стърчат, ги изрязвам. Ето така. Но в никакъв случай няма да ги оставя, а ще ги вложа вътре в рулето. Ще ги сложа на място, на местата, където тези гърдички са по-тънки. Виждате, то е мазна част. Не е лошо даже и ето така леко да се понареже. И я слагам тук. Как ще овкуся това агнешко? Взел съм малко белени сурови бадеми. С тях ще направя едно своеобразно, много бързо песто. Слагам ги в хаванчето. Разбира се, няколко скелитки чесън. Знаете, пестото винаги съдържа чесън, било повече или по-малко, а и агнешкото и чесъна си отиват много. По този начин ще направя една паста и равномерно ще се овкуси това роле. Тази саксийка имам свеж пресен джоджен. Знаем, че агнешкото и джоджена са нещо много свързано и почти задължително. Слагам, разбира се, сол, малко зехтин и всичко счуквам добре. И така, готово, получи се едро счукано песто. Тук вътре ще сложа 2-3 лъжици кисело мляко. Много популярно в арабските държави на изток мариноването на агнешко с кисело мляко. То го окрехкотява. В марината може да стои няколко часа или цяла нощ. Агнешкото става по-различно, по-крехко и много вкусно. Аз сега правя нещо хем така, хем така. Това ароматно песто смесвам с малко кисело мляко. Вътре ще сложа много малко млян кимьон и куркума. Наред с зеленото и жълтото, зеленото имам предвид джоджена, и жълтия цвят на куркумата ще се получи нещо много приятно. Вижте. Остава само да сложа и малко черен пипер. Разбърквам добре и добре намазвам това чудесно парче месо. Ето така, вътре имаме всички вкусове, които са ни необходими. Оставям го на страна и за по-голяма красота, когато разрежем това роле, ще сложа вътре
няколко ето такива гредички от нарязан морков и целина, които хем ще дадат вкус, хем, както казах, ще дадат някаква структура при рязане. Ще има едни квадратчета от зеленчуци. Завивам. Ето така. Важното е да бъде стегнато. Дори и от пестото да излезе някаква част, няма никакъв проблем. И връзвам с конец. Моята идея тук е, когато го стегна с конеца и оформя едно прекрасно изглеждащо роле, да го запечатам, иначе казано, в тигана, за да му придам цвят и вкус и след това да го вкарам във фурната. Всъщност, ще видите след малко. Вижте какво се получи. Общо взето не е трудно да направите такова роле. Слагам и отвън много малко черен пипер и сол. Поливам месото с малко мазнина. То е достатъчно мазно и ще си пусне, но ето така лекичко, за да мога добре да го запечатам в нагорещен тиган. Трябва да придобие златист загар. От всякъде ще го обърна няколко пъти и ще продължим. Докато това се случи, ще нарежа малко зеленчуци, които да сложа отстрани в тавичката за по-силен аромат, които, между другото, в последствие можете да използвате и за гарнитура, защото ще станат доста вкусни. Малко морковче, лук, целина и също, ако имате една-две скелитки чесън, можете да сложите и тях. Направено по този начин агнешкото ще остане по-сочно. След това, разбира се, ще се готви поне 2 часа на бавен огън във фурната. Но гарантирате си перфектен цвят, сочност отвътре и невероятен вкус. Мисля, че е достатъчно. Прехвърлям го в една тавичка. Не спирам котлона и вътре слагам тези зеленчуци, за да мога леко и тях да запека. Ще сложа още малко мазнина. На силен тиган 2-3 минути, за да получат хубав загар. Ето за това говорех. Леко намалявам огъня. Деглазирам всичко с вино. Ето така. 150-200 мл. Тъй като тигана е доста горещ, спирам котлона. Слагам малко захар, за да убием киселинността на виното. И тези зеленчуци, барабар с малкото вино, което остана, прехвърлям тук при агнешкото. Така леко разпределям. Агнешкото е мазничко, обаче за вкус аз ще сложа ето така поне 50 грама масло. Ще стане по-добре. Наливам и още много малко течност. Както обичам да правя, за да не залепне месото
за алуминиевото фолио ще сложа и едно парче отдолу от хартия за печене. Ето така. Покривам с алуминиево фолио и вкарвам във фурната първоначално на 200 градуса първите 15-20 минути, за да почне по-активно да се готви. След това ще намаля фурната на 160 и ще готвя още около 2 часа. И така, 2 часа във фурната. Признавам си, два пъти съм отворил и леко с сосчето съм полял роленцето, за да не изсъхва прекалено много. Така, взимам една дъска, прехвърлям месото върху нея. Тъкмо е хубаво малко да си почине, леко да отдъхне, да изтине. А от тази мазнина, която е в тавичката, ще взема само горния слой и ще прехвърля в тиганчето, за да мога да сгъстя този сос. Вътре слагам една, максимум 2 чайни лъжички брашно. Леко го запържвам. При непрекъснато бъркане наливам от този сос бульон, който е в тавичката. Ето така. За да мога да го гъстя, да стане плътен и с него да полея финално нашето роле. Соса е готов. Зеленчуците, които бяха в тавичката, ги прехвърлих като една своеобразна гарнитура към това агнешко. И все пак трябва да отрежа някое парче. Ето. Помните ли, вътре имаме целинка, морков, песто с чесън, кисело мляко и бадеми и джоджен, разбира се. Прехвърлям тук. Имаме оранжев цвят от моркова и съвсем леко завършвам с редуцирания сос. Ще сложа малко отстрани, но няма да скривам цялата прелест на това агнешко роле. Това беше моето празнично предложение за агнешко роле. Сега останете и с Стефи, за да похапнете заедно с нас нещо сладко. На здраве и весели празници! Настроението е празнично, предстои Великден. И аз принципно бих искала да си направя козунак вкъщи, обаче откъде тия 6-7 часа? Затова сега ще ви покажа за такива мързеливи домакини като мен един козуначен кекс, който ще е препратка към истински козунак. Ще ползваме сходни съставки, които се ползват в козунака. Просто ще го направим и така за 20 минути и ще видите колко ще е вкусен накрая. Нека да започнем. Стига толкова приказки. На принципа на всеки един кекс започваме с яйцата за харта, всички, така да кажа, влажни съставки, вода, олио, накрая сухите и накрая ще си добавим плънката, каквато ние си изберем. Аз ще ви разказвам малко по малко какво съм избрала, защо съм го избрала и как ще го приготвим. Започвам с яйцата и захарта, както вече казах, които трябва много хубаво да избия на пяна. Ама и да не се получи пяната, пак ще стане много вкусен кекс, да знаете. Яйца и захар, бъркам ги до пяна.
Разбираме, че яйцата и захарта са добре разбъркани, когато спира да хруска захарта в купата. Винаги, когато искаме да добавим мазнина към яйца, захар или в дадена смес, било то за кекс или каквото и да било, трябва да го правим малко по малко, за да не се пресече. Всичко отива на едно място супер бързо, с един такъв творчески замах, без да се притесняваме. И сипах тук още и киселото мляко. Даже няма да включвам миксера. Ей така го забърквам на ръка. Искам да ви покажа как ей така с един замах ще имаме най-хубавия кекс, обещавам. Бак пулвера смесих с брашното. Може и да го пресеете. Тази рецепта е супер проста, никак не претенциозна, така че няма никакво значение. Просто си слагаме всичките сухи на едно място. Винаги обърквам брашното преди да пусна миксера. Ако искате, мога да ви покажа какво ще стане, ако пусна миксера. Ама не знам дали ще ме виждате после. Тук е момента, в който ще добавим плънката. Типично тесто за кекс изглежда по този начин. Защо е препратката към козоначен? Моята същност не можа да вземе решение какво да сложи в този кекс. Шоколад ли да е, стафиди ли да е. Защото принципно си купувам козунаки с стафиди и с шоколад. Извинявам се, приготвям си го, не си го купувам. В случая ще използваме абсолютно типична плънка за козунак. Едната част ще е черен шоколад на парченца, а другата част е едни стафиди, които предварително съм си накиснала в една много хубава вишньовка, която е домашно приготвена от Ути. Оставила съм ги поне за 1-2 часа да се накиснат хубаво, да попият аромата на ликьора, да придадат така един малко по-различен вид, да не е просто да изсипем едни стафиди така без да има смисъл. Сега ще си ги прецедя обаче, защото в това тесто няма нужда от допълнителна течност. И остават само стафидите. Ето вижте, те бяха бели стафиди. Сега вече са червени, защото много хубаво са попили от вишньовката. Слагам си и шоколада. Наситнила съм си го на парченца. Вие може да ползвате и такъв, който е на калети. Обърквам си го съвсем спокойно на ръка. Няма да се плашите, тестото изглежда леко течно, но вие знаете, ако сте правили кекса вкъщи, че то винаги изглежда по този начин. Със сигурност не е такова, каквото е за козунака, да може да бъде замесено на ръка или да е твърдо. И ето тук съм си приготвила една такава тавичка. Този път ми се иска да направим една по-традиционна презентация, защото Великден е семейен празник, който свързваме с дом, с семейство и там обичаме порциите да са големи. Загряла съм си фурната предварително на 185 градуса, отгоре и отдолу печене, без вентилатор. Мисля, че ще са му нужни около 25-30 минути да се опече. Пък ще видим накрая резултата. През това време, докато се пече, ще направим глазурата, за да бъде все пак традиционно, но малко по-различно. Докато печем кекса, много набързо ще си направим глазурата. Аз я наричам глазура, защото ще го сложа като топинг отгоре върху самия кекс, за да е малко по-различен и нестандартен. Но по принцип това е тофи карамел, с който може да напълним бомбони, може да го сложим в десерт, като отечен център, в суфле. Въобще пак рецепта, която може много да си играем с нея и да варира. Сложила съм вода, захар, за да е по-нестандартен вкуса на карамела, понеже не обичам да е супер обикновено всичко, ще сложа една щипка малдон сол пушена, която ще предаде една такава много хубава нотка на глазурата. Трябва да бъдем много внимателни, когато правим тофи карамел,
Цветът на карамела, както знаете, е светъл, среден и тъмен. Това вече зависи от вашите предпочитания. Аз ще го направя една идея малко по-светъл, да не е съвсем някъде в средата, за да е по-така лек като вкус, да няма тази горчивина. Знаете, карамел не се бърка. След малко, като го смъкна от котлона, ще добавя масло, за да го загася, както се казва. И после, за да му придам тази разтеглива структура, ще сложа сметана. Но тази сметана задължително трябва да е загрята предварително, защото ако я сложим студена, тя веднага ще се пресече. Бихте могли на един друг котлон да я сипете в касерола или пък, примерно, както се направя за по-бързо, защото ви обещах рецептата да е много бърза, ей тук отзад микроволновата ще я загрея лекичко. Както вече изредих всички десерти, в които може да се използва тофи карамела, той може да бъде перфектен за намазване на филийка, да го гарнирате с нещо друго. Бихте могли да си го сложите в бурканче в хладилника дори. Той ще стегне, ще стане още по-лесен за работа, ще може да си го извадите спокойно с лъжичка. Общо взето наистина е една прекрасна самостоятелна рецепта. Просто е така да си го имате на заготовка в случай, че нещо ви хрумне да направите вкъщи и да приготвите. Малко преди да стане в цвета, в който искам да е, което не е супер тъмен, веднага го махам от котлона и го загасявам с студено масло. Слагам го. Вижте как то ще започне да се пени. Разбърквам хубаво. Ето така изглежда с маслото. Вижте какъв хубав цвят стана. И сега това, което ще направя, както вече казах, взимам си сметаната, една купичка, микровълновата, много за кратко, за няколко секунди. Затоплила съм си сметаната и всичкото количество го изсипвам наведнъж и се моля да се получи. Шкувам се, ще стане. Вече усещам тази миризма на опушения малдон. Сложила съм много малко, но той е доста силен като аромат и ухае много приятно. В друга купичка, за да спра процеса на готвене, разбира се, изсипвам си го готовия карамел. В тази ситуация ще трябва да го сложа да изстине или в фризер, или в хладилник, в зависимост от колко време разполагаме. Но тъй като карамела достига много висока температура, аз трябва да сложа стреч отгоре с контакт, както вече съм ви показвала и преди, за да няма коричка, но ще изчакам, защото сложа ли го сега в този момент, стреча директно ще се стопи и нищо няма да направим. Слагам го в фризера, чакам, поглеждам си кекса и завършваме презентацията. Както казах, днес съм заложила на класическите презентации, защото искам да ми е едно такова уютно, хубаво вкъщи да се пренеса чрез храната. Изваждам, кекса вече е охладен, изваждам го ето така. Махам хартията за печене. Искам да ви кажа, че ухае уникално, вкусно, нямам търпение да го опитам. Вижте колко добре изглежда от всички страни. И аз си избрах филийки, защото, както вече казах, ще използвам карамела ей така да си го намажа отгоре или за глазура. Искам да ви покажа колко добре изглежда отвътре кекса. Вижте как шоколада съвсем леко се е стопил, за да има акцент. Приготвила съм си една чаша с гореща вода, тъй като карамела лепне ужасно много и лъжицата, която съм потопила в водата, ще е гореща и ще може по-лесно да извадя карамел, без да залепва. Ето така. Вижте колко е приятно. И ето по този начин ще си го намажа на тази филийка. Ей така, в абсолютно домашен стил оставям тази презентация и малко за разкош ще сложа стафили тук-там. Ето така, разхвърлено, домашно и супер вкусно ще изглежда презентацията днес.
Надявам се да се насладите цялото семейство на този козоначен кекс и да си изкарате празниците много весело. Довиждане от мен, ще се срещнем отново скоро! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.